за да повлияем върху решението на човек, говорейки с него, все едно, че говорим с двама човека. Единият човек е логичен, логиката следи за фактите, за съдържанието на комуникацията и да не би да не излъжат. Подсъзнанието, то взема решенията на база на инстинкти и поведенчески програми, които се намират там. То действа много мощно и то е като 8-годишно дете. Как да си създадем наши нови условни рефлекси? Има два начина. Единият вариант е да предизвикаме много силна емоция. Силната емоция ни кара да запомним. Другия вариант е многократно повторение. Ние вземаме понякога малки решения, които водят до драматични големи последици. Например, решаваме да отидем на парти или да си пишем с някой, след което срещаме любовта на живота си. Влюбваме се, изпитваме приятни емоции. Всеки може да се спомни погледа на любимия човек, когато ни харесват неговите докосвания, думите му. Едно решение води до много позитивни неща. Ние вземаме и решения, когато последствията не са много приятни. Например, купили сме нещо, не сме прочели договора и малките букви и се оказва, че единственото ни право е да плащаме. Доста интересно. И затова ще кажем после кога да го използваме и как да се защитим. Благодаря ви, че гледате този епизод. В този канал ние разглеждаме теми, свързани с убеждаваща комуникация, позитивно влияние и как да се защитаваме от манипулации. Ако ви вълнуват тези теми, ако са ви полезни и интересни, може да ни подкрепите, като натиснете бутона Subscribe отдолу и се абонирате за канала ми. Здравей, Ангел! Много ми е приятно, че отново ще си говорим с теб на темата за влиянието. Би ли въвел нашите зрители в темата на днешния епизод? Здравейте, да! Продължаваме с разликата между манипулация и позитивно влияние. Преди говорихме за това, че за да повлияем върху решението на човек, говорейки с него, ние говорим все едно, че говорим с двама човека, различни. Единият човек е логичен, това е нашия съзнаван разум, логиката следи за фактите, за съдържанието на комуникацията и да не би да ни излъжат. Докато подсъзнанието, то взема решенията всъщност, на база на инстинкти и поведенчески програми, които се намират там. То дава някакво обяснение на логиката, за да е спокойна. То действа много мощно, подсъзнанието, и то е като 8-годишно дете. И затова е важно да говорим и с езика на 8-годишно дете, за да бъдем разбрани. Точно за това днес искам да те попитам за тези поведенчески програми. Да ни разкажеш малко повече за тях, какво представляват те? Поведенческите програми, за които ще говорим днес, това са така наречените условни рефлекси или нашите навици, които се включват обаче от конкретен стимул. Например, като чуем името си, ние автоматично се обръщаме. Като видим червен светофар, автоматично спираме, без да се замисляме. Като светне зелено, автоматично тръгваме. Навиците са тези навици, условни рефлекси, ние ги изграждаме, за да може да пестим време. Мозъка ни да пести ресурси. И нашата цел е да наблюдаваме човек, да видим, да забележим тези негови поведенчески програми, навици или условни рефлекси и фактически, когато му предлагаме нещо, да му го предложим в съответствие, т.е. да включим желаното настроение, желаната емоция, желаното поведение. От една страна, или от друга страна да изградим нови навици, нови условни рефлекси в клиента. Би ли споделил с нашите зрители как се случва това нещо на практика, как да си създадем наши нови условни рефлекси? Ще дам примери как ние всъщност ги изграждаме тези неща. Всеки от нас може да си спомни физиономията на човек и само като сети си казва, ох, пак ли този или тази. Може да си спомни физиономията на друг човек, когато си мислим за човека и се усмихваме просто. И ето пример как физиономията на единия е стимул за негативна емоция, лицето на другия е стимул за позитивна емоция. Друг пример с ароматите. На всеки му се е случвало да усети някакъв аромат на парфюм и да се сети за бивши гадже. Тоест, този аромат се е свързал в нашето подсъзнание с конкретния човек. По същия начин аромата на болница предизвиква някаква емоция в повечето хора. Аромата на бензин би могъл да предизвиква някаква емоция и така нататък. Положение в пространството. Повечето хора си имат място в къщи, където като седнат им става хубаво. Имаме различни места в града и минаваш през някакво място и се сещаш как там е станало нещо, там приятно или неприятно. Тоест самото пространство може да служи като стимул, който да предизвиква някаква емоция в нас. За да създадем условен рефлекс, има два начина. Единият вариант е да предизвикаме много силна емоция.
Например, като малки ни е гонило куче. Ние сме се изплашили много силно, след което минало е много време и всеки път, когато видим куче, дори да не е онова, което някога ни е изплашило, дори да е малко, това куче предизвръща емоцията от тогава. Това се нарича страх. Другия вариант е 11 септември 2001 година. Много често съм питал хората какво правихте на 11 септември 2001 година и тези, които са били възрастни тогава, в смисъл след определена възраст, си спомнят много добре как са гледали телевизията, какво се е случило и така нататък. Ако ги питам за 3 октомври, те не помнят. Тоест силната емоция ни кара да запомним. Другия вариант е многократно повторение. Като това, например, с червения светофар. Много пъти ние сме спирали на червения светофар, в един момент се научаваме и става автоматично. Може ли пример да дадеш? Говорим за това как да повлияем върху начина на вземане на решения. Хората постоянно вземат решения, някои от тези решения водят до много приятни моменти. Например, повечето хора надявам се, са били на почивка това лято, ако не са били на почивка в друг момент. И човек взема решение на каква почивка да отиде. И се случва така, че тази почивка е много приятна. И всеки може да си спомни момент, когато е бил на почивка, какво се е случвало, кой е бил най-приятният момент от почивката, къде беше тогава, имаше ли други хора, емоцията, която изпитваше в този момент. Ние вземаме понякога малки решения, които водят до драматични големи последици. Например, решаваме да отидем на парти или да се обадим по телефона или да си пишем с някой, след което срещаме любовта на живота си. Влюбваме се, изпитваме приятни емоции. Всеки може да си спомни погледа на любимия човек, когато ни харесват неговите докосвания, думите му. Тоест, едно решение, малко решение води до много позитивни неща. За съжаление обаче не е винаги така. Ние вземаме и решения, когато последствията не са много приятни. Например, купили сме нещо, това нещо се оказало, че не ни харесва, не сме прочели договора и малките букви и се оказва, че единственото ни право е да плащаме. Има много монополисти и се е случвало на всеки, когато ти нищо друго не можеш да направиш, прецакал си се и единствено можеш да плащаш. Или да кажем, вземаме решение на любимия човек да му кажем нещо или да направим нещо и се оказва, че той се е обидил и понякога дори се разделяме, губим тези хора. Понякога дори губим хора независимо от нас, независимо от нашите решения. Хубавото, че тези хора, с които се разделяме, и те и ние оставаме живи. И минава време, продължаваме напред. И понеже става въпрос за вземане на решение, нека сега да вземем едно малко решение, например, да изберем бутилка вино. Представете си, че имате 2 бутилки, и които и двете съответстват на компанията, на храната, на сезона. И просто едната бутилка вино е от избата Хикс, а другата бутилка вино е от избата Y. Кое вино бихте избрали? Ти кое би избрал? Аз не пия алкохол, но примерно от първата изба. Ние сме правили такъв експеримент. 90% от хората избират Хикс. И знаеш ли защо? Това, което аз направих, аз създадох позитивна емоция и правех този жест непрекъснато, докато говорих за позитивните неща, за влюбването, за приятните прекарвания. Интонацията ми беше по-висока, ето такава. След което говорех за тези монополите, за това как сме се прецакали, за загуба, за раздяла и интонацията ми беше такава. Оттам нататък, т.е. аз създадох условен рефлекс на този жест и на тази интонация към нещо позитивно, на този жест и на тази интонация към нещо негативно. Оттам нататък, презентирайки избата Хикс, аз съответно правя този жест, използвам тази интонация, избата Y, този жест и тази интонация. И по този начин можем да влияем върху, например, ако трябва да изберем 2 мнения. Това е моето мнение, това е мнението на конкурента. Това е нашия продукт, това е продукта на конкурента. Това е възможността да общуваш с мен, а това е възможността с някой друг.
Това може да бъде използвано. Доста интересно. И манипулативно. И затова ще кажем после кога да го използваме и кога и как да се защитим. Въпрос. Това нещо не се ли използва в политиката? Много хубав въпрос. Преди доста години имаше един дебат между Сергей Станишев и Бойко Борисов. И Сергей Станишев използваше точно такива похвати. Когато той говореше за някакви негативни неща, той гледаше или сочеше Бойко Борисов. Той говореше нещо от типа на следното. Ние се обърнахме към Софийска община с това да намалят лицензионните режими, които са огромно бреме върху малкия бизнес. На бреме той сочеше Бойко Борисов, след което казва, по принцип разрешителните режими са извън закона. На извън закона посочи Бойко Борисов, което беше интересно. Аз и до сега си спомням как в момента, когато той каза извън закона, камерата показа Бойко Борисов. Това са подсъзнателни въздействия. След което продължава тежка икономическа ситуация, сочейки, нали, с това е свързано, по друго го говори. След което, от друга страна, говорейки за себе си, това е жест на самопрезентация. Той казва, ние водехме разумна финансова политика, натрупахме безпрецедентен за историята на България финансов резерв, чрез който ще подпомогнем кредитирането. Направихме тези позитивни неща и не извършихме недомислия, сочейки съответно опонента си. И ако си спомняте, резултата от този дебат беше, че Бойко Борисов загуби дебата. Това е много впечатляващо. Аз ми направи впечатление, когато казваше за избите точно този момент, как ми повлия на мен всъщност. Има ли начин да се защитим от тази техника? Сещам се за поне два начина да се защитим. Единият начин е да, познавайки техниката, просто да я игнорираме и да си дадем сметка. Да, фактически тук хората свързват с позитивно усещане едното и с негативно от другото. А всъщност аз какво искам? Кое е важно за мен? Какви са моите ценности? Когато правя този избор? На база на какво вземам решение? Не само на емоцията. Да включим логичния разум, бавното мислене според Даниел Канеман. Да включим логичния разум и буквално да си направим сметка, кое е по-добре за нас. Другото, което може да използваме в такъв дебат, ако се окажем, това е контрамаркиране. Когато ние просто отговаряме на опонента по същия начин, който не винаги е добра идея. Това, което аз бих направил е просто бих сложил картите на масата. Бих казал, да, забелязвам, че ти си много добър комуникатор и че когато говориш позитивни неща, и това е хубаво, ти маркираш себе си, а когато говориш негативни неща, ти маркираш мен. Което би неутрализирало съответно поведението на опонента. Тоест това до някаква степен би го изненадал дори, че сме го забелязали и също аудиторията, която ни гледа, ако той има за цел да повлияе тяхното усещане за конкретната личност, ще започне да се разкрива и това нещо ще попречи на тази техника да им повлияе на тях. Именно, най-малкото хората ще бъдат предупредени. А въпросната техника, която сподели, как може да използваме по позитивен начин? Сещам се за поне два случая, даже три. Първият случай е, ако имаме опонент, който иска нещо, което не е добре за нас и за другите. Представете си, че се сблъскват две идеи, едната за развитие на компанията, например, за която работим. И едната идея е нашата и ние сме абсолютно наясно, че тази идея е добра както за нас, така и за компанията. И имаме опонент, който поради някакви причини иска да прокара негова идея, която със сигурност не е добра за нас и не е много добра за компанията. И тогава ние поемаме отговорност. Да, а ние не може да кажем нищо директно срещу въпросния човек. И тогава ние може да използваме тая техника, естествено поемайки отговорност за това, което правим. Друга ситуация, когато искаме да накараме някой човек да се почувства по-добре. Просто има хора, които не обичат, които не понасят да им бъдат правени комплименти. Това на какво се дължи? Това се дължи пак на тези програми от детството. Може би никой не им е казвал, че са добри, че не им е дала позитивна обратна връзка. Там родители, учители. И те са интегрирали, да. Били са недоволни от тях родителите, може би. Родителите с цел да ни, много често те ни програмират родителите, с цел ние да се чувстваме по-добре, да бъдем по-успешни. Те не ни казват какво сме направили добре, какво не сме направили добре, за да може да се поправим, да бъдем по-успешни.
Но всъщност ние го интегрираме това и почваме да си говорим с гласа на родителя в нашето подсъзнание и си казваме, ами ти пак не се справи. Тези хора не понасят комплименти. И ако искаме все пак този човек да се почувства добре, може да му кажем, че днеска срещнах човек, който изглеждаше прекрасно, имаше хубави очи, прекрасна коса и така нататък. Който беше спокоен, ако искаме някой да се успокои. Може да се скараме на някой, между другото, така, без да е явно това нещо, така че да не го злепоставим. Аз с това нещо се шегувам, когато някой закъснява за курсовете ми и аз разказвам, че когато бях ученик, много често закъснявах и тогава учителката ми се караше и ми казваше, ти пак закъсня. Закъснението е неуважение към себе си и към другите хора. Тоест, слагаме в кавички това, което казваме. Ние не го казваме директно на човека, а го слагаме в кавички. Това е техника, която също се ползва често. След което продължавам с метафората и аз за това се научих да идвам на време и съм много благодарен на тази учителка. Зависи какво искате. Третия случай, когато може да го използваме по позитивен начин, е да кажем, ако искаме да създадем негативно отношение в децата си към пушенето, например. Тоест, пак по същия начин, ние маркираме някакво място в пространството с някаква негативна емоция, нещо, което е много неприятно, даже отвратително за детето ни. Оттам нататък, когато говорим за пушенето, пак маркираме това място в пространството. По този начин постепенно, подсъзнателно пренасяме това негативно отношение към. Друг пример, когато ние искаме наши близки, например, които не се грижат за здравето си, искаме да ги накараме да се погрижат. Ако им кажем директно, те най-вероятно няма да се съгласят. Това също е начин да променим отношението, емоцията на тези хора към идеята да се погрижат за себе си. А можем ли, последния ми въпрос към теб, Ангел, може ли тази техника сами за себе си да я използваме? Да, как да го ползваме за себе си? Ами ако искаме да влезем в някакво състояние, може да използваме това свойство на мозъка. Тоест, като си спомним някаква конкретна ситуация да изпитаме емоция, например, ако искаме да сме спокойни, си спомняме момент, в който сме лежали на плажа и сме били спокойни. И ставаме спокойни тук и сега. Ето пример. Изключително полезна техника, ще си я открадна от тебе и ще се сещам за хубави моменти, когато ми е по-трудно. Много ти благодаря за днешния епизод. Изключително ценна и полезна информация сподели отново с нашите зрители и ще се радвам отново да се видим. И аз благодаря за възможността.